Здравейте, ето на отново на страницата на eFarm, а повода за това е новата функционалност, която програмата предоставя от днес, а именно управлението на блокове. Но нека ви покажа в действителност какво представлява това. Нека заредим програмата. Аз ще използвам отново моя юзер, за да можем да гледаме реална информация. И така вляво виждате вече познатата графика, показваща информация за договорените площи. А отдясно, както виждате, е графиката, показваща статистическа информация за обработваемите площи, групирана по култури. Ако натиснем някъде на графиката, се зарежда прозорец, в който вие можете да видите детайлна информация за въведените блокове, групирани съответно по култура на засаждане, като срещу всяка култура има информация за за площта, засята със съответната култура, а долу вдясно е информацията за общо обработваемата площ. Тези блокове по принцип могат да бъдат филтрирани по селища. Примерно, ако изберем само блоковете в село Симеоново, ще получим само блоковете и информацията само за село Симеоново. В случая два блока са засети само с рапица. Ако изберем село Челник, ще получим само блоковете в село Челник. Съответно, като изберем отново всички, получаваме информация за всички блокови. Но ето как можем да въведем нов блок. С бутона нов се отваря диалог, в който ние трябва да въведем името на блока. В случая Башбунар. Това е един мой блок, намира се в тая местност, т.е. намира в село Челник. От тук може да изберем и друго населено място, като програмата автоматично филтрира само тези населени места, за които вие имате въведени договори или вече въведени други блокове. Ако се нуждаете от ново населено място, избирайки многоточието, се зареждат абсолютно всички населени места в страната, така че може да изберете това, което ви е необходимо, но аз отново ще избера село Челник. Така, община Тунджа, село Челник. Казвайки запази, вие запазвате нововъведения блок Башбунар, той автоматично се зарежда в дясната част, в която вие имате възможност да въвеждате допълнителна информация за този блок, а именно да изграждате технологична карта за блока. Това, по принцип, това е хронологията с годините, какво за площта на блока, културите, с които той е засят, съответно сорта и каква продукция сте реализирали от този блок, обработките, които вие извършвате за дадена технологична година и съответно парцелите, които влизат в очертанията на този блок. В случая за 2011 година аз ще добавя парцелите, които влизат в очертанията на блока. Затова с бутона добави аз добавям ред в таблицата парцели и въвеждам парцелите, примерно в случая 24129. Понеже това е парцел, за който аз имам договор за наем, той е познат на системата, съответно площта автоматично се попълва. Избирайки добави, се въвежда ред за втори парцел 130. Той отново е познат на системата, така че аз действително нямам какво повече да въведа. С бутона запази запазваме така въведените промени. Както виждате, автоматично в технологичната година се попълни изчислената площ на блока, а именно 49 декара, но аз от миналата година знам, че по очертание, по някакви причини, сега не мога да се коригира, да се каже точно, блока де-факто излиза точно 50 декара, така че това ми позволява ръчно да се въведя стойност и 50 декара, за да знам както изчислената, така и площта по очертание. Така можем да въвеждаме парцелите, за които изграждат даден блок, полезна информация, която
бъдеще ще ви дава възможност за бързи справки по договорени площи в блок, съответно да ви помогне при изключване на споразумения между ползватели и така нататък. По същия начин можем да добавим и обработки, които сме извършвали за текущата стопанска година. В случая аз няма да въвеждам всички, но това, което съм извършил върху този блок е едно чизелуване в началото на март, около 5 март, и съответно с бутона добави, или също така може за бърз достъп да използвате Shift-Enter, да въвеждате нов ред. Аз съм започнал и си идбата на това поле, като това застана в началото на седмицата, и съм засял пионер и съм засял слънчоглед LG. Само да включим съм засял слънчоглед LG 56.63, но понеже не можах да завърша операцията, за момента само 50% от блока са засяти. Отново запазваме промените, и може би като последна стъпка ще въведем информацията, че тази стопанска година този блок ще бъде засят със слънчоглед. Можем да си въведем и сорта за наша яснота за бъдеще 56.63. Запази. Виждате, че автоматично блока беше проместен в групата на засетите със слънчоглед. По същия начин можем да въведем и предходна стопанска година, примерно 2010. Аз отново ще въведа, че блока е бил 50 декара и беше засят с пшеница. Сорт не мога да се спомня, общо взето масов посев, и добива от него беше около 150 тона. Както виждате, по този начин, въвеждайки данните за година, постепенно вие изграждате една технологична карта, една хронологична последователност от данни за този блок, която ви позволява бързо да се ориентирате за културите, които са били засаждани, обработките, които са били извършвани върху този блок, съответно и, ако това е важно за вас, и парцелите, които влизат в него. Това е за сега. Надявам се тази нова функционалност наистина да ви допадне и, разбира се, очаквам и вашите предложения.